Айде, живи и здрави! Айде, ще направим един клуб Quicksilver. Надписи трябва да ви правим. Трябва фанелки, шапки, емо. Сега това аз не отговарям. Ще направя един кастинг за кръстници на лодки. Да, за кръстници на лодките трябва да направиш един кастинг. Да, и имена. Ма имената трябва да се дават от жени. Белия лебед. Много добре седи и хубаво изглежда. Изобщо не виждам какво повече да желаеш от една такава лодка. Обаче 40 май ще и тежи. Виж как вири носа с 30-ка. Да. А ако си сам с една 40-ка... Не, аз знам как да го се оправя. Това, ама трябва да слагам от тия хубавите крила. Айде, дадох малко газ. Не, той не й дава газ. За много време излиза. Тя може да излезе много по-бързо. Той не й дава газ. Да й даде. Не, че не сме, не трябва. Разработва се. Браво. Айде.